Директор пренос 24 часа. Колико дълго би траяла та емисия? Док нас не изсели из стана. А после? Ако гледаност буде добра, продължи ćete нам уговор. Епа, господине, слушайте ме. Господине, слушайте ме. Господине, сачекайте ме да вам кажем. Господине, господине, не занима ме маркетинг. Сачекайте ме. Хочу я да кажа, не, какъв маркетинг, как ви оглаща? Не, чок, шта е people meter? Шта е people meter въобще? Шта ти е people meter, е? Шта ти е people meter, я ме чуеш? Шта ти е people meter, айде! А мръж, бе, и ти people meter, у пичку материну!